Значи, сега ще играем. Аз съм Gamer BG, този който снима ми Марин Иванов. Георги Трактора. И сега ще правим предизвикателство на нашия. Давай бе, по-бързо може ли? Зарядното. Гледай къде стигаш. Добре? Нека започваме. Вземи Слушай, топката. чакай малко, мини първо. Мини. Къде минах? Сериозно си негър? Го, минах. Снимай. Не бе. Не, Аз трябва да малко. докоча. Се въртиме 10 пъти. Само 10. 2, 3, 3, 4. О, че гледаш, е честно. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ай, стига бе! Никога музика. Дай глаши. Снимаш ли ти? Не снимам аз не пускам песни. Добре. Ай, са. Снимай по Всяко? Пак ли не? 1, 2, 3, Чакай, че 4, бърках песента, бе. 5, 6, Чакай да видя. 7, 8, 9, fuck it. 10. Колко тири имаш? Айде, давай! Пак ще го пусна. Добре. Гоше, негър е тука. Трактора. Трактора. О! 10 пъти трябва да се въртим. Мириш на пот. Мириш на хубаво, не на хуят, ако искаш по-мириши. Дай го, иди. 1, Давай. 3, 4, 5, 6, 4, 5. 5, Виж къде снимаш. 6, 7, Отиди по-напред, сега си без заряд. 9. По-бързо, ако обичаш. Давай. Давай, играй. Прави така. Как така направя? Да. Ай, че съм вече. Давай. Кой си ти, бе? На кой звъни телефона? Вари го дай. Снимай. Абе, дръж малко, снимай. Къде, бе? Ама кога ще забравях? Как изглеждах? Я да повторя. Маха сотерена. Давай. Катуш махи парава. Къде ми телефона? Дръж. Къде е телефона? Дай да снимам, ще бъде такова. И кой ще пускам? Дай да познаваме аз, като направи страх. Малинка, твой ще пусне. Не го ще Чакай малко. 7 и колко е? 7 и 10 тръгвам. Сега малко ще чакам да разбера. Мака. Ето. Дръжлари. Виж, Марин, на къде се разсочи газа? Марин, ще дойдеш. На къде се разсочи газа? Гоши. На къде се разсочи газа така? Не е така. Е така се насочи, така. Ти ме отблизо. Пахне се такова. Мини така, Марин. Готово. Дай се. Да, сега трябва да Чакай, пуснем. къде снимаш? Сега, отначало трябва да пусна. Добре. Отиди по-напред. Чакай! Ама аз съм пък ако спя, моля ви, ако се усмееш, аз съм виждам. Някой да мини! Виждам. Някой да мини, бе!
Да, снимам, Давай. но то не ще давай. Давай. Що си? Да не обиждай се. Васи, да, това. 8. На 3, 1, 2, 3 започвай. Не. Голи се бъкна смеха съм. Ато, дето! Давай! Първи топката! Ама аз не знам как да ходя! Мини бе! Мини ти казвам! Аз сега там снимаш. Там ще снимаш. Сес. Малко нататък да бутнук. Мини пак! Да, не пак. Аз сега снимам. Мини ти казвам като хората. Добре. 1, 2, 3, 4, 5, Чакай бе! 6, 7, 8, 9, 10. Стига пари бе! 10 и 12 направи, не знаеш. Тук направи го. Давай! Давай! Давай бе! Давай, бе! Взех ли ги? Да, хвърляй! Хвърляй! Давай! Давай още веднъж! Да, няма нищо. Не черния, ти си. Аз така, черня. Дай ми шумам такова. И сега се пак да се насочи Айде, към. стига толкова.